Държава, преди да представя следващите двама гости, да каже една новина, свързана с президента Росен Плевнелиев, който е казал преди малко, че не е подписал и няма да подпише назначение на посланици, които са принадлежали към Държавна сигурност. Въпреки това е заявил, че външният министър е млад, амбициозен и компетентен. Т.е. тук назрява, Цветанка, едно напрежение между президента и новия външен министър. Назрява, защото Вигенин каза, че всъщност той няма нищо против кадрите на Държавна сигурност и ще ги реабилитира. Тази реплика е по повод на тази реплика на Вигенин, но това е нещо, което се тепърва ще следим. Какво се случва. Сега обаче продължаваме с двама гости, които... Вие помните ли кога бяхте последен път в това студио? Датата? Но той представляваше като политик тогава, като политик кандидат. Преди това. Говоря за 22 март тази година, когато за първи път заговорите за така нареченото част на ГДБОП. Когато ние изтръпнахме с Цветанка и си чудихме какво значи това. Аз ви предлагам така, от тук го започнахме, тук да го довършиме. Да, като история митниците, след това той ще ви разказва колкото искате за митниците. Много ли има за разказване? Достатъчно. Само ще им напомняме, че след като президента е толкова против Държавна сигурност, да го питаме господин Ваньо Танов къв е, не беше ли агент Гергов май? Ама те там са явно добрите от Държавна сигурност, още от Държавна сигурност. Ваньо Танов не е назначен от президента и не може да бъде освободен. Това трябва да го направи финансовия министър. Правителство се назначава от президента. Само да ви кажа, че първият, който ще изгори от това служебно правителство, е министъра на финансите по една проста причина. За първите 4 месеца събрани акцизи 47 милиона по-малко. Лично сме го предупреждавали още от първия ден. Сега ще видим, що 47 милиона по-малко. ДДС-то съответно също. Та да се върнем на частния ГДБОП. Не толкова хубава тема, чудна темичка. Значи аз за първи път си позволя да дам малко подробности, които прокуратурата, за съжаление, няма да може да ги докаже, тъй като голяма част от документите вече са унищожени. Действително факт е, че от тук почна цялата тази история. Да благодариме на младата и хубава госпожица Дончева, която толкова успешно разкри, че зад анонимния сигнал може би седиме ние, който е даден на Сергей Станишев. Това няма да го коментираме. Това съм го пропуснал, уж всичко следя. Беше в една друга красива телевизия. Сега, аз ще си позволя да прочета една поредица от имена, които ще направят лек скандал. Значи това са хората, които за период от една година, визирам периода от февруари миналата година до края на март тази година, са държани под контрол. Значи, за да избегнем различните... От кого са поддържани под контрол? Ще ви обясня, за да избегнем различните интерпретации под контрол, имам преди, че част от тях са били подслушвани законно. Законно? Така, да, част от тях са били подслушвани незаконно, на част от тях или на всичките им е била следена кореспонденцията, включително и за част от тях са правени версии за физическо отстраняване. Специално за хората, които са разработвали. Да, абсолютно сериозно говоря. Ще ви кажа, едната част е групировката на Пашата, дори фигурират като изпълнители двама бивши служители от отдел терор на ГДБОП. Това е, което някои хора наричат мокри поръчки или там МВР за мокри поръчки. Сега, пак да кажа, за всичките тези имена, които ще ги прочитам, ние сме Колко са на бройте? Много ли? Аз съм извадил така най-интересните и ще бъдат само политици, защото това е по-интересно. Бизнесмените си знаят. Сега, само и да дам още едно уточнение, че за всичко това сме сезирали и самия ГДБОП, защото това им беше най-забавното да подам до Флоров сигнал. По времето на Флоров. Знам, вие го казахте предния път. Той така успешно го сложи в касата си. Пепи след това ще ви разкаже. Сега, пак казвам, че ги чета с абсолютно цяло съзнание какъв скандал ще предизвикам. Ние сме ги подредили по парламентарни групи. След това ще ви обясня защо са тежно. Това са хората, които от кого са следени? Разработвани от това звено с ДОТО. Не с ДОТО. Не само с ДОТО. Говорим и за това, което вие наричате частен ГДБОП. Значи не съм казал следени. А Бойко Борисов го нарече частно МВР. Той Бойко Борисов по-добре да си мълчи, но за това ще говорим по-нататък. Сега почваме с колегите от БСП. Половината от имената сте ги чували. Значи Сергей Станишев, Моника Йосифова, Майя Манолова, Ангел Найденов, Корнелия Нинова, Иляна Йотова, Румен Мушчаров, Кристиян Вигенин, Антон Кутев. Сега, аз за всеки един мога да ви кажа каква е причината. Няма смисъл. Не, важно и интересно. Ще ви го обясня. Добре, продължаваме натам. Колегите от ДПС са следните: Ахмед Доган, Лютви Местан, Камен Костадинов, Дилян Певски, включително и неговата майка Ирен Кръстева. Като за господин Певски и за Ирен Кръстева изобщо ще ви обясня за двама служители от ТВ7. Така има отделено специално внимание. Дори са стигнали оттам да
търсят начини, тъй като са имали затруднение с следенето на комуникациите към Илиян Кръстева, тъй като в повечето време тя е в един европейски град, ще го спестя. Там са мисли по какъв начин Делян Пеевски да бъде отстранен. Заедно с групата на ДПС върви един банкер, ако искате ще му кажа името, не е никакъв проблем. Казвайте тук. Банкер е на КТБ Цветан Василев, мисля, че се казваше. Какво той? И също е имало т.е. не е имало, там съм абсолютно убеден, че са разработвали всякакви сценарии за прехвърляне на банки, включително и физическо нараняване, отстраняване или както ви искате го преценявайте. Значи, за да не останат с впечатление нашите зрители, че някой от МВР се е занимавал с това, това нещо е разработвано в така наречената зона Драгалевци-Бояна, където са двама човека, пашата и каратист. В последния момент просто политическата обстановка е била... Политическата обстановка се разви по-бързо, затова не са минали към този план на действие. И да се върнем на последната представена група. Там са само двама човека, Волен Сидеров и Дениса Гаджева. Там разработката е била на чисто лична основа. Търсили са компромати. Да кажем на колегите от ДПС, че особено благодарни могат да бъдат на лицето Касим Дал, който така достатъчно добре се е постарал да даде всякакви видове сведения, дискредитиращи най-вече господин Лютви Местан. Как, на кого той е работил в това? Значи аз не знам на кой ги е дал, аз ви казвам какво пише в така нареченото досиета. Ако искате ще ви покажа част. А вие откъде се добрахте до тази информация? Аз направих това, което съм правил най-добре в последните 10 години. Локализиране, внедряване и разбиване на организирани престъпни групи. Проблемът, че път това се оказа правителството и части от ГЕРБ. Аз мисля, че съм отговарял много пъти. Сега, да ви обясня защо тези хора, които искате си изберете... За да остане време малко и дайте за Мая Манолова. Защо за Мая Манолова? Как защо за Мая Манолова? Защо? Защото Мая Манолова е едно от остриетата на БСП. Тоест, колегите от ГЕРБ, ако може да ги наричаме колеги, са предполагали, че тя разполага с достатъчно компрометиращи доказателства, а пък за нея са събирали евентуално някакви доказателства за съпричастност към някаква контрабанда, но тук оставяме само с клюките. Да, само че проблема е, че с въпросния митничар тя отдавна е в такъв конфликт, че там няма какво да събере. Сега другото нещо, което искам да ви кажа, което е невероятно гнусотия, в края на месец февруари са проведени в, не искам да споменавам, хотела. Значи хотела се намира на околовръстното е фитнес с хотел там. Две така наречени другарски беседи. Един е бил с един доктор, който се занимава изключително с женски болести и другия е бил човек, който се занимава с поведенческа психология. И са обсъждали какво ще стане, ако наплашим една невинна девойка, но са се отказали в последния момент. Това не е случайно го казвам. Как ще наплашват невинна девойка? Аз ви казвам с какво се занимава пашата и каратиста. Не искам да кажа, защото проблем е страшно личен. Аз го казвам не случайно, за да не си помислят да го правят от тук натам. Добре, има ли част от това нещо да е документирано? Естествено, че има. Нали последния път, т.е. първия път ви го показахме. И къде е това сега? За последно беше в отдел контратерор, който обясняха на Петър как голям бандит е целият отдел. Не, говоря за тия новите неща, които сега... Ама те не са нови, аз сега ги вада. А сега ги вадите. Просто ги вада сега в ефир. Защото казвате февруари, това значи, че тук са съвсем... Аз ви казах, че това нещо, за което говоря, се развива от края на февруари до края на март тази година. Кой е поръчал това нещо според вас? Питате кой е знал или кой седи отзад? Кой е измислил това нещо? За да стане организирана престъпна група, ще трябва да бъдат повече от трима. Значи един е този, който вие наричате каратиста, другия е пашата и там Борисов и Цветанов да се разберат кой е знал, кой не е знал. Според вас кой е знаел? И двамата. Това съм абсолютно убеден, че за част от нещата са знаели. И аз не случайно постоянно казвам, че това, което говоря, мога да го докажа. Тези данни има ли ги в прокуратурата при главния прокурор? 2/3, да, аз така много, вече втори месец чакам, тъй като и ние там сме подали сигнал. Някой да ни извика да ви пита, вие що ги говорите тия неща или какви са тия сигнали, още никой не ни извикал. Сега след това предаване предполагам, че ще ги извикат. В крайна на кращата са нормално. Още повече днеска поискаха имунитета. Официално имат. Аз много добре се радвам. И главният прокурор знае кой седи зад контрабандата на цигари. Написали сме огострите имена, по какъв начин с ходящо номерче. Кой стои зад контрабандата? Останаха 10 минути да минем на контрабандата. Кой стои контрабандата за цигари? Той е само един човек сега. Не може. Кой е той човек? Кой е човека? Значи, кой е контрабандист? От политическа гледна точка. Смятам, че не е така добре запознат с контрабандата на цигари господин Цветанов. Той ще ви обясни как се разпределят бакшишта от 47 цента до 3,50.
каква роля имат областните управители, каква роля имат шефовете на митници по региони, каква роля има пашата, каква роля има така наречените водачи, които обезпечават безпрепятствено търсене на камионите. Па да му дадем и на Петър все пак ще му малко. дадем, ама чакайте. Ли, аз разбирам, че При това положение, казвате, хвърляте някакви бомби и Ма те не са бомби, всичко е заведено. Проблема е, че нашата система... Знаете ли, когато Вие ние се говорихме... мислите хора, които очакват прокурора да ги извика и го чакате с нетърпение ние не и с чакаме, радост. ние сме си подали сигналчетата, ама те не искат да ни разпитат защо като не искат да ви свидетели. разпитват? Ами сигурно се страхуват. Не дайте да забравяте... Прокурорите да се страхуват. Едва ли? Така е. Не дайте да кажем и за главния прокурор. Няма какво да се притесня, че са го слушали като е станал главен прокурор. Да види какво са правили преди да е станал главен прокурор. Какво са правили преди да е държали са го под контрол, да видят дали ще бъде лоялен. Но това си е вече проблем на значи главния те прокурор. са професионалисти. Щом сме ги хванали, иначе не са. Само да си довърши и ако са дали, ако са дали гаранция за лоялност, значи нищо не разбират. Всичките казваха, че ние сме ненормални. Когато дойде анонимният сигнал при господин Станишев, казваха, че е пълна глупост. Ама то май се оказа, че има и частно МВР и че анонимният сигнал е верен. Поне към днешната. Тоест в две посоки е работено. Срещу едни и същи така хора. Така че аз не случайно сега ги вадат имена. Ако ги бях извадил тогава, щяхте да кажете, ама то предизборна кампания. Аз не случайно помолих господин Цветанов да се оттегли, нали, за да му се спести тия глупости, ама той като не иска. Айде, заповядайте. Всички удари срещу Цветанов, така се оказа. Не съм казал така. Казах, че това, което е правил Цветанов, го е знал и Борисов. Нали? И ако продължават да се занимават с семействата на хората, аз се сета за 3 имена. Докъде е стигнала? И има ли шанс държавата да се отърве от нея и да прибере парите за пенсионерите, за здравеопазване и за всички тези социални нужди, които има? Аз ще продължа точно изречението на колегата Здревков, който каза: смятаха ни за луди. Ние 3 години твърдим, това е документирано от ноември 2009 година. За първи път дадах интервю от името на Легията, където казахме, че митницата ще бъде провалена. И говорим 3 години, че има над 50% контрабанда, но накрая добре, че дойдоха приятелите ни от Industry Watch. Те казаха, че е 50% контрабанда, всички повярваха, защото докато ние го говорихме, никой не ни вярваше. Не ви мислят за луди, мислят ви, че не сте сами и че зад вас стои някой. Разбирате ли? В този смисъл не сте сами. Ние обявяваме факти и пак ще кажа, ние работим само единствено с официални данни. Официалните данни са взети само единствено от Агенция Митници и само единствено от Министерство на финансите. И искам тези управляващи 4 години да излязат от господата от ГЕРБ и да кажат, че благодарение на тях контрабандата в България е спаднала, т.е. тютюнопушенето в България е спаднало на 50%. Това искам да изляза, защото числата това показват. 22 милиарда къса през 2008 година, 11,5 през останалите 3 години. Значи те с успешното си управление направиха две неща. Първо, пушим най-малко в Европа и второ... Много мислиха за здравето ни, сложиха ни закон. И приходите 2 пъти по-малко. Не, след това доказаха успешно, че по време на Тройната коалиция нямало контрабанда. Защото те събират повече или колкото Тройната коалиция. При 2 пъти по-висок акциз обаче. При 2 пъти по-висок акциз. И хващат с пъти по-малко цигари, отколкото в предишните години. Да. И това са само официални статистика. Само да продължа и с наркотиците, защото и там те доказаха, че ние кажете сега за наркотиците. И да кажем, значи ние сме единствената държава, в която съзнанието на господин Бойко Борисов, който е уведомен официално, и с инициативата на господин Танов и господин Дянков, закрихме самостоятелността на наркоотделите в Република България. Няма такава държава. 2011 и аз, година. когато разказвам, че това нещо е направено абсолютно умишлено, за да може тук да ще използвам сленг да си бръмчиме на хероин и амфетамини, никой не ми вярва. И когато се оказа, че за еди коя си година сме хванали 0, Петър обича да прави този знак, 0% амфетамини, почваме да викаме... Коя е тази година? 2012 година. 0 амфетамини. 0 грама амфетамини, като едновременно с това Европейската комисия ни посочи, заедно с Турция, но ние сме по-големите производители на амфетамини. Но ние сме заловили 0 амфетамини и това е видно от сайта на Агенция Митници. Ние ако си ги произвеждаме, защо да ги ловиме? Те не са произведени да се ловят. Няма, защото ние ги изнасяме за Именно. Как ще ловиш нещо, което произвеждаш? Ясно ще му стане кой какво употребява. Това не е приоритет на митницата на разпространението на ГДБОП, обаче количествата, които ние произвеждаме, захранваме достатъчно добре и арабския свят, дори изнасяме и към Холандия, който е традиционалист в тези Говорим неща. за амфетамините, нали? Амфетамини, пико, каквото се
Сетите си Имате ли каквото е идея ефедрин и фосфор. какво количество се произвежда в България? Това никой не може да го каже, защото... Защото не е заловено нищо, Първо, но... защото не е заловено нищо. Второ, защото преторианската гвардия на Цветанов ГДБОП не казва нищо. Сега като иземат правомощията, разработките ще изчезнат, защото отиват в архив и така си Тоест не сте продължаваме. оптимист от заявената реформа в МВР, ГДБОП да бъде някакси влята в ДАНС, да са един куп функции на МВР да бъде... Абе, само ще им кажа така, че ако тия новите си помислят да пипнат пари от амфетамини, ги чака същото. Нали? Каквото искат да правят, дали ГДБОП ще е самостоятелна, дали няма да е самостоятелна, аз навсякъде обяснявам, че единственото важно нещо е човешкия фактор. Значи колегите от БОП, които са особено моето поколение, имат достатъчно голямо желание. Значи идеята на това прехвърляне е да бъдат преназначени и на удобните, т.е. хората на Цветанов да бъдат съкратени. Ако ще за това е безсмислено. Ако ще правим нещо сериозно, няма никакъв проблем. Добре, вие какво очаквате? Да бъдат хванати 2-3 фабрики в България за амфетамини? Не, значи проблемът е много по-дълбок. Да бъдат локализирани и унищожени. Като хванаме Може би две, те с си секчета направят към други завода. две. Нали, аз съм слушал глупости, че хероина ни заобикаля под земята ни от Ваньо Танов, така че значи, там проблемът е коренно различен, да може това нещо да се сведе до нормални граници. Като хора, които много така назнайват странични неща, не дадени всекиму, какво мислите за Цветлин Йовчев? Като Не министър бих на вътрешните? се наел да коментирам колега още в първия му работен ден. Искам да му пожелавам успех и ще му трябва много късмет. Този избор обаче окуражава ли ви или ви смущава? Ами, не знам, нека да видим как ще тръгнат нещата. Ако реши да извади нещата, които са в ГДБОП и които стоят по касите, ще му стисна ръката. А вие Ако защо реши не да му приготвите едно досие за него специално, така да му изпратите на ново, вместо той да ги търси? Значи, ние не изготвяме досиета, ние от време на време, Досие имам предвид папка. Това имам предвид. Нямам никакъв проблем. Ние Не ги да му вадим. правите психопрофил. Психопрофил му е нарисен Тайно. на Цветлин Йовчев. Той Лечен му е ли му? направен при постъпването в ДАНС или в НСС задължително. Вижте, аз пак да кажа, ние тия неща ги вадим, защото просто се очудвам на наглостта на хората, които седат зад бившите управляващи. И аз пак да повторя, не дейте да се занимавате с семействата на хората, защото аз се сета за Никол, Ива и Александър, ще стане много дебело. Те знаят какво означава това. Всеки Да ви има питам семейство. накрая и си един го прави. въпрос много важен. Дано да имате информация за него, понеже никой нищо не разбрал по него. Кой подслушваше в Банкя разговора на Кокинов, Борисов и Мирослав Найденов? Ами аз ви казвам, Според вас, когато господин Борисов... частната структура или държавната структура? Когато, аз ще ви отговоря така, когато господин Борисов се притеснява, че е подслушван, просто да отиде и другия път, като се види с Митко Каратиста, да му вземе диктофон от горния ляв джоб. И няколко пъти съм му казвал това в публичното пространство, обаче той се прави, че не ме чува. Така че... Тоест Митко Каратист е автор на този Не, аз ви запис. отговорих, нали, така, аз какво знам. Нали, дали са му сменили платката на бившия земеделски министър или някой друг е записал записа, пък след това го е загубил без диска и той изляза в публичното пространство, не е мой проблем. Съдебната система последно ще издържи на напрежението да изкара до край тези тежки дела. Имам предвид за послушванията, за бюлетините. Значи за бюлетините не искам да го коментирам, само ще ви кажа, че откакто е ГЕРБ на власт, само една фирма внася такава хартия и тя е толкова приближена на ГЕРБ, така че не е никакъв проблем да се разбере кой е дал поръчката и за какво са тия бюлетини. Силно се надявам, че ще издържи, защото действително това не е последния шанс. Имаме ли го, да или не? О, задължително, Добре. поне що се отнася до мен. Благодаря ви за този разговор. И аз Благодаря и аз. Останете с новините на BTV.